Брат, не мога. Не мога, брат. Не мога, брат. Майка ти шантава, дева, твоята семка, дева. Остава хора, аз съм Джани Стюлов и днеска ще играем Проб Хънт, а именно на една от най-любимите ми мапове, Америка. Сега сме в Америка, както виждате, Бургертаун, стопове, мопове, не знам какво, не знам що. Сега потят ми се ръцете. Добре, първо ние сме предмет. Къде да го завърто с предмет? Едно ще сложим тука. Едно ще продължим насам нагоре. О, имам идея. Чакай сега. Не ми харесва. О, супер, падна ми се кофичка. Бака кофичка. Тук не мога да се кача, не мога. Тук не става. Къде да се стана, човек? Някой идва тука. Къде бяха тия кофички, бе, брат? Е тук. Добре, мисля, че тук съм. Окей. Един от нашите вече умря. Което е лошо. Кой стреля тук? Десет секунди до следващото свирване. Още един от нашите умря! Как? Двама ли умряха? Не искам някой да ме гръмне, не искам някой да ме... Не. Как? Ти ще видиш в следващия род. Аз как ще те убия? Нека чак ми се изпотиха ръцете. Ай сега. Ай сега. Поне един трябва да го бием. Поне едничък. Ела тука сега. Иля тука. Я, чакай аз да дойда. Ей тука. Да погледна има ли. Това беше клонинг. Значи си някъде на... ООО! Това е клонинг, бе, брат, какво се стряскаме, ама аз до такава степен искам да убия някой. Ела, къде си? Къде свиркваш от тука? То обикновено и е тука се крият. Ел! Как? Късмета не е на моя страна днес. Брат, той е пред мен и зашемети се два пъти. Първо колегата го зашемети, после аз го зашеметих. И точно в този момент нямах патрони. Ти луд ли си, човек? Ай сега. Къде ще се крием? Някъде? Тука? Да оставим един клонинг. О, сетих се, тук ще оставя един клонинг. Смяна. Да видим сега тука. А, се сетих. Не, бе, брат. Тук е едно. Не. Абе, лечи се, ама нищо. Ще си пробваме късмета. Защо стреляш сега точно това?
добре. За сега е добре. Положението е добре. Още един от нашите умря. Имаме още една... Още един умря от нашите. Стига сте умирали. Имаме още една смяна. И два клонинга. Още една смяна и два клонинга. 3 секунди до следващото свирване. Не. Имаме и една граната, която е добре. Десет секунди до следващото свирване. За сега тук сме много добре, макар че доста се лечи. Нищо, че сме влезали малко в кошчето. Още един от нашите умря. Останахме сам... Само аз и още... Само аз и още един. Фак. Спокойни! Спокойни! Сега сме ние да убиваме! 2-1! Задължително трябва този рунд да ги намерим и да ги убием. Аз съм спокоен човек. Нищо, че са ме убили. Аз съм спокоен. Спокоен съм. Спокоен съм. Чак ми спука палчето. Спокоен съм. Спокоен. Айде. Е, сега ги убиваме. Давай сега да ги почваме да ги убиваме. Къде сте, бе, шматки? Ето! Нямам патрони, пак няма да имам патрони, нали? Къде избяга? Защо го... Ето, това са клонинги, ама нищо. Важното е, че направихме нещо по въпроса. Тук този епизод ми е най-изнервения епизод. Най-изнервения епизод. Къде сега е този дед ма зашемети? Къде е човек? Ах, майка ти шантава, дева, твоята семка, дева! Баш пак ето! Пак сега си! Брат! Не мога, брат! Гледай, като показват ме, ето гледай, не мога! Значи, ако успея да спечеля заради моя отбор и оцелея, това ще е като реван. Бегай, майка ти ще иба тъпа, дева, твоята семка, дева. Фаааа!
Това беше. Не, направо... Пустей.